Здравейте, днес ще ви покажа част от градинската серия на Makita България, XGT 40 волта, може най-хубавото. Ще започнем с косачката, самоходна косачка с голям капацитет от 2000 до 2500 квадрата. Трета степен на настройка имаме тук на височината, работи с една батерия, може и с две, настройка на дължината на телескопа, плавно подаване на самохода и най-важното е самохода на отделен двигател на зелен пост, което ви позволява да е изключително надежда с метален корпус. Силвиом 1.53 см. Има и по-малки варианти. Това е по-професионалния случай модел. И включително имаме автоматичен дих режим за работа. В момента сме използвали косата URA 002, по-лекия вариант, автоматичен режим на работа, в комплектовката на всичките коси на 40 волта и на много. Три глави, бордова, метален нож и така наречените пера, които може да ги видите тук, които заместват почти напълно металния нож, особено за по-дива и неприятна трева, или красти, или каквото друго дойде, изключително безопасен, винаги да ви препоръчвам. Имаме по-малката, по-леката тук, имаме и най-мощната възможно 80 волтова машина, с 2 по 40 работи, отново с автоматичен режим, като тук вече размаха отпред на тежещия елемент е 50 см, което ви позволява да си обработва изключително терени. Тук имаме едно ново изделче, OJ001. На пръв поглед изглежда наврачно и малко по-особено, но реално е изключително мощна палцова коса. За подобни терени, които са изключително неподдържани, това е свършното решение. Тихо, безопасно, много леко за работа, скъва се, преносимо, работи с една батерия, което също е много добре, като имаме и предавка и скорост на ряза. Самозаточващи се ножове нераждаеми, хубаво да се смазва от време на време. Няма месен код, но няма и нужди, изключително лека, скъва надежда. Разбира се, имаме голям набор духалки, тук имаме два вида. Чиста духалка, изключително мощна, голяма автономия на работа. И разбира се, листосъбирачи с мулчиране. Има и такива, има и по-големи. Като тук сме добавили и колела и широка тюза, която може да се ползва за обиране на оксена трева, да кажем, или нещо друго. Като цяло за 40 волтовата серия XGT градина, серия градина, тя е изключително широка. Хваща абсолютно всички нужни инструменти за градина. Тук на 40 волта може да разчитате на мощ, на надежност, с нови двигатели, подобрена конструкция, изцяло задоволяваща нуждите